акция Тишина. И прокуратурата се зае с шума по Черноморието. Държавното обвинение установило, че във Варна, в Шабла, в Несебър и в Каварна, това са общините, които са въвели по-късен час за намаляване на шума от заведенията. Това обаче е незаконно. Междувременно вице-премиерът Валери Симеонов продължава с морските си обиколки, както обеща, а зад акцията му застана и премиерът Бойко Борисов. Посрещнат остро в заведения по морето през почивните дни, сега Валери Симеонов отговаря остро. Моята поява не е форма на търсене на някакво средство да повишаване на адреналина в почивните ми дни. Има едни наложени рецидивисти, прямо които, за съжаление, институциите не могат да продължат крайна мерка и да постигнат ефект. А крайните мерки не работили, защото при предишни управления институциите нямали гърба на властта. Те са били оставени сами да си вършат работата, сами да се сблъскат с тези мутрагени там, да се карат с тях, да се дърпат папките, тетрадките и протоколите. Симеонов отида на морето заради сигнали за шум. Аз мисля, че това не е Лас Вегас. Вицепремиерската проверка обаче ядоса другата страна – собственици и работници. Все едно терористите от Ал-Кайда да отидат да протестират в Брюксел пред Европейската комисия. Такава аналогия правите. И какво да направя? Престъпниците протестират срещу закона. И на тях отговори остро. Няма как нито Бойко Борисов да спре Валери, нито Валери да спре Бойко Борисов, когато един или другия спазват закона. Говорих с Валери Симеонов. Той си действа в рамките на правомощията и в рамките на това, което пише закона. Зареда по морето работили над 100 екипа от всички институции. Нарушителите Симеонов назова по име. Ще ви кажа кой клати държавата. През туризма. Слънчев бряг Север. Маджо. Слънчев бряг Централен. Брате Маргини. Слънчев бряг Юг. Ири да се им сено радо слънцето. Свети Влас, там са еди брат Единиви. Те са си местни. Според вице-премиера, проблем с закона създавал и съда, който от 89 затворени заведения, 80 отворил почти веднага. С скоростта на светлината се движи всичко в Бургас. Бургаски административен съд отваря заведението, преди да е дошъл още акта за неговото затваряне. Симеонов всеки ден се чувал с полицията. Докладвали му за нощта. С пияните хора, които повръщат се въргарят, ние си гоним туристите. И искал да ни издигне от дъното на туристическата статистика. Поправимо е. Но само с проверки. Те пак варят нови уреди, пак им се изземат и така. За следващия сезон вице-премиера обеща коренна разлика, а още тези петък и събота вечер бил свободен.